С церемония по символичната първа копка започна проектът за ремонт на основната пътна артерия на Видин, булевард Панония. Тя бе направена от кмета на общината Цветан Ценков. Най-накрая, след толкова месеци, упорита работа от администрацията на общината, съвместно с правителството, парите, знаете, че беха подсигурени още преди няколко месеца, беше избрана фирма, подписан и надзор по строителството на булеварда и сега в размера на първия транш от 3,5 милиона, които са налични в община Видин, започвам реконструкцията на най-важната пътна артерия на Видин, това е булевард Панония. Така че се надявам до 3 месеца, защото срока е 90 дена, нашите съграждани да се радват на един модерен булевард и пожелавам на фирмата изпълнител успешна работа. Ние от община Видин администрацията ще им съдействаме във всичко, както и КАД Видин и всички институции, така че успешна работа. Днеска е 1 август, както се казва, нов ден, нов късмет. Така че късмети на нашите съграждани да се возят по един прекрасен булевард и никакви гонки по него. Самият проект предвижда следните изменения и подобрения на пътното платно и прилежащата инфраструктура. И пътните настилки, и бордюрите, и цялата средна ивица, която виждате сега с оградни платна, ние сме предвидили с хубави мантинели, които са устойчиви, така че ако някой случайно е злоупотребил с управлението на колата си, дали с висока скорост, дали че е пил и карал и реши да направи ПТП както горе на Панония, до квартал Панония, да може да бъде задържан в неговото платно и да не предизвика тежки ПТП-та. През следващите месеци ще бъде създадено известно неудобство за видинчани заради изпълнението на строителните дейности, обясних от фирмата изпълнител. Ще бъде затворено движението в дясната част на булеварда, така че гражданите и посетителите на Видин да бъдат информирани отрано. Може би до 1-2 дни ще започваме да редиме временната организация на движението, да са запознати. Надявам се да не се създават много предпоставки за ПТП-та и дано строителството протече нормално. След като договорът бе подписан, се пристъпи към традиционното лисване на вода от менче и поливането с шампанско за успешната реализация на проекта. Айде, браво, браво! Дайте менчето. Не. Ето го менчето. Айде сега. Дано не върви по вода. Айде. Срокът на ремонтните дейности е 90 дни, а общата стойност на проекта е 9 милиона лева. Стотици видинчани се събраха пред съдебната палата в града на организирания мирен протест в подкрепа на 18-годишната Дебора, която стана жертва на жестоко насилие в Стара Загора. С издигнати лозунги «Нито една повече», «Стига не на насилието, не си сама», хората изразиха съпричастност и подкрепа към момичето и неговото семейство, несъгласие с правосъдната система в страната и чувството за безнаказаност към подобни постъпки. Събитието във Видин бе организирано от Камелия Илиева и Марта Абушинова. Първо ме провокира това, което се е случило. След това ме провокира, тъй като видях, че във всички градове има такова събитие, само във Видин не. И си казах, защо да няма и при нас. Това най-вече ме провокира да съберем, за да покажем, че ние сме съпричастни за това нещо. Подадох документи в общината и в полицията и това беше. А обадиха ми се, че прекалено късно сме подали документи, днес не е имало 24 часа и няма как да издадат документи, но че е позволено да го направим и че няма проблем. От полицията също се обадиха. Извикахме да кажат да пазим обществения ред и че няма проблеми. Сред основните искания на протестиращите са за промяна в закона, за домашното насилие и институциите да си вършат наистина работата на време, за да не се стига до такива неща. Аз лично мисля, че трябва да има реформа в съдебната система, защото не може нещо толкова жестоко и зверско да бъде определено като лека телесна повреда. И просто трябва да има някакви мерки срещу този човек и по принцип срещу хора, които извършат такива неща, по-сериозни.
И много по-сериозни, защото хората да се замислят много пъти, когато им идват такива избрици да вършат такива неща. Да знаят, че последиците ще бъдат много сериозни и въобще, ако има нещо, което много ги застрашава, ще замислят повече. Това е израз на гражданска позиция. Въпреки разбирането ми, че това е политически организирано мероприятие, за да се прикрие срамните предложения за промени в Конституцията, намирам го за злоупотреба с естественото чувство за справедливост на хората, както и гнева, който всички ние изпитваме от това, което се е случило в Стара Загора. Но въпреки това съм тук, за да заявя позицията си, че трябва справедливост за жертвите и тежко наказание за извършителите. Но поставям още един въпрос. Защо само за случая в Стара Загора, след като в Народното събрание има депутат, макар и с нет имунитет, който се разследва за пулство с непълнолетна? Проявяваме търпимост към едно, а в същото време такава нетърпимост към друго. Мисля, че трябва да мерим с еднакъв вершин и разбира се, това, което стана в Стара Загора, поставя куп нелицеприятни въпроси за опростачването на нацията, за това, което се случва въобще с българското общество, с младите хора в това общество. Но това са тежки въпроси, които трябва да бъдат коментирани и си мисля, че това е една добра отправна точка. На първо място се реших да участвам, защото съм майка на дъщеря. И наистина не мога да си представя, да не дава Господ да се случи с моята дъщеричка. И не знам какво е на майката на това момиче. Не искам и да знам. В смисъл, не го пожелавам на никой. На второ място съм жена. Наистина много ми омръзна на насилието над жените и над тези изроди, които само като слушам какви неща се случват, силно се надявам, че ще бъде положителна и законите, наистина да има закони в България и те да се спазват сурово за такива сурови постъпки и да няма повече такива. Само като чух 400 шева, лека телесна повреда, просто това не е нормално. И не знам с каква съвест са го направили. Аз реших по същия повод, защото имам момиченце и не съм въобще съгласна, не се примирявам с тези неща, в които се случват в държавата. България трябва да излезне, ако трябва и още протести, да се напълниме насякъде и това нещо трябва да се спре. Оптимист съм и се надявам да се променят нещата. За добро! Няма място за толерантност към насилието и цялата сила на закона и правораздавателната система е длъжна не просто да е справедлива, а и да изпраща ясно послание към обществото с всяко свое действие, заяви народният представител от Видин Любен Иванов. Наказателният кодекс има съответната регламентация на престъпленията, в които има посегателство върху телесната неприкосновеност. Този наказателен кодекс обаче трябва да бъде прилаган стриктно и да се издирва съставите, които да се прилагат към съответното деяние. Трябва по-висока обществена осъзнатост на прокурорите и на съдебните състави, за да може обществото да почувства справедливостта. Ние изменихме закона за домашното насилие след близо година, година и половина битка. Най-накрая Народното събрание прие промените в закона за домашното насилие и смятам, че има добра защита от посегателства в домашни условия или на партньори, семейни партньори. Въпросът е всичко да се бъде прилагано със съответната доза обществена осъзнатост и да се търси справедливостта от правоприлагащите органи. Гражданското недоволство е част от национален протест в подкрепа на нападнатото с макетен нож момиче. На централните площади или пред съдебните палати протести се проведоха в над 40 града в цялата страна. Лятото е в разгара си, температурите са високи, а опасността от възникване на пожари е особено голяма. Сухото и топло време в съчетание на поривист топъл вятър могат да бъдат идеална предпоставка за възникване и бързо разрастване на пожари. Горските и полски пожари нанасят сериозни щети на стопанството и околната среда.
често водят и до човешки жертви. Ето защо е необходимо да знаем причините за възникването им, как да се предпазваме и как да действаме при подобно бедствие. Основните причини за възникване на горски полски пожари са небрежност от страна на гражданите, непредпазливо също от тяхна страна, умишлени действия от страна на човека или природни явления. Най-често срещаните причини са изхвърляне на фасови или незагасени цигари, палене на открит огън на открито, попадане на също така на незагасени клечки или кибрити върху горимите материали в полето, посеви слама, суха листна маса, небрежното боравене с открит огън от страна на работници, пастири, овчари, горски работници или такива хора, които работят в гората или около посевите, около сухата растителност. Техническата неизправност на машините също е една от основните причини за възникване на пожари, особено по време на жътвената кампания или при работа в горския фонд. Детската игра с огън също не трябва да се пренебрегва като причина, споделя главен инспектор Горанов. Тъй като хората масово излизат по горите и по полята, в този сезон остават децата без надзор. Знаете, малките деца обичат да си играят с огъня. Оттам започва разпространение на пожара, за който се разбира вече на по-късен етап, когато е хванал голяма територия. Самозапалване на веществата и материалите също може да го отбележим като основна причина за възникване на пожари, въпреки че тя дори да е основна е рядко срещана, тъй като трябва да има и други фактори за нея. Природните явления, падането на молни най-вече в горските територии, като съединение от далекопроводите, които преминават през горските и през полските територии. При наличие на силен вятър, далекопроводите се допират един до друг, дават на късо и падат и запалват сухата листна маса или сухата слама в полето. И последните две причини, които може да изтъкнем, умишлени действия от неизвестни извършители, за съжаление, и неконтролируемото изгаряне на стърнища, сухи треви, тревни отпадъци, които, за съжаление, не може да се пребориме с тях, тъй като хората палят и после си заминават. Пожара късно се открива, няма свидетели и така си остава. За да се предпазим от възникването на горски и полски пожари, стриктно трябва да спазваме правилата за пожарна безопасност. Не допускаме изхвърлянето на запалени кибритени клечки, не допускаме изхвърлянето на цигари, особено по слоговете, по пътищата, в гората, в полето. Особено в горските територии, хората, които ги стопанисват, дали да горско стопанство или частните лица, трябва да има направени просеки, за да може да спрат огъня, ако евентуално възникне. Складираната слама трябва да бъде оформена на фигури, не трябва да бъде оставена безразборно на полето да събира влага, след което следва възпламеняване. Не бива да се изхвърлят стъклени бутилки, които после действат като лупа и разпространяват горението или стават причина за възникване на запалване. Недопустимо е да се пали огън, когато има силен вятър. Когато сме на пикник или някъде сред природата на някоя поляна, не бива да оставяме огнището, което сме използвали незагасено. Трябва да имаме достатъчно количество вода да го изгасим или да го изгасим с подръчни материали, най-вече зелени клонки, пръст, пясък, пепел да го затропаме, така че да предотвратим разпространението на евентуален пожар. Разчистването на сухи клони и отпадъци в горски и полски участъци трябва да става чрез използването им на определените за това места. Забранено е унищожаването им на място чрез изгаряне, категоричен бе главен инспектор Горанов. Под далекопроводите, хората, които ги стопанисват, институциите, които ги стопанисват, трябва да бъдат оформени просеки, така че при падане евентуално на жицата върху горския масив, да не се допусне запалване на сухата листна маса или на сламата, която е под далекопровода. Абсолютно забранено е паленето на суха тревна растителност и стърнища, независимо по какъвто и да е повод, както в личните домове, така и на открито, в гората, в полето, навсякъде. И както казахме вече, собствениците на горите са длъжни да спазват едни лесоотрочни мероприятия, които ги залагат държавните горски стопанства и всъщност те си ги контролират. Просеки, поддържане на противопожарни депа, поддържане на изправни пътища за придвижване на техниката, оформяне на допълнителни групи от хора и техник, с която да се изводят до мястото на пожара. Какви действия трябва да предприемем при горски и полски пожари, ще ви разкажем в следващите новинарски емисии.
За пожари със значителни материални щети, но без жертви, през изминалото денонощие във Видинско, се съобщава в бюлетина на областната дирекция на МВР. Вчера, около 1 час след полунощ, на един спешен телефон 112 е постъпил сигнал за пожар в частен имот в Ново село. Пристигналите на адреса огнеборци са потушили пламъците. Огънят е унищожил 40 квадратни метра покривна конструкция, домашно имущество и фуражомелка. Спасени са били три съседни сгради. Оперативна група извършила оглед на место происшествието, като според първоначалните данни причината за пожара е късо съединение в електрическата инсталация в помещение, обособено като лятна кухня. По случай образувано досъдебно производство. Тази нощ, малко след 2 часа, е постъпил сигнал за пожар в стопанска сграда в село Сланабара. Пристигналите на адреса 3 екипа на районната служба пожарна безопасност и защита на населението във Видин са потушили пламъците. Огънят унищожил 80 квадратни метра покривна конструкция, 400 бали сено, дървени греди и домашни животни. Причината е късо съединение в електрическото захранване. Спасени са намиращите се в съседство две къщи. През изминалото денонощие полицейските служители са реагирали на общо 25 сигнала. При осъществяване на контролната си дейност те са проверили 259 лица и 162 моторни превозни средства. За констатираните нарушения са съставени 45 акта и 49 фиша. Започнаха археологическите разкопки на античния римски град Бонония във видинския квартал Калето за настоящата година. Днес те бяха посетени от кмета на общината Цветан Ценков, който изтъкна значимостта на историческите проучвания за развитието на туризма в региона. Бонония, която е на няколко стотин години, даже на 2000 вече, 2000 години, и Рациарисън е отлъчна обща част от нашата туристическа атракция, която подготвиме за света в бъдеще. Защото видим без туризъм и по туризъм, който да е на основата на нашата история, е нищо. Виждате, че всеки посещава Видин, за да види капиите, да види Баба Вида, сега ще види разкопките от времето на римската епоха. Така че има огромно бъдеще. И на него му прави чест, че е повече вече видинчан, отколкото ние и нашите съграждани. Предстои извършването на най-мащабното проучване до сега, заяви ръководителят на разкопките, доцент доктор Здравко Димитров от Националния археологически институт с музей при Българската академия на науките. Буквално ни заварвате в самото начало на разкопките на Бонония. Започнахме вчера на 31 юли и смятаме, че с сегашните финансирания, които имаме от Община Видин и от Министерство на културата, от Държавното целево финансиране, може да поручваме 3 месеца, даже 3 месеца и половина. Това ще бъдат най-големите разкопки, изобщо някога извършвани на римския град Бонония, от август, септември, октомври, чак до края на есенните месеци, като целта е да продължим тези разкопки, които имат ясна и точна цел. Едно е научната проблематика, проучването на историята на град Видин от 1 до 21 век. Един от градовете в България с най-дълга история, най-дълбоки културни пластове. И другото, разбира се, социализацията на третия, така да го кажем, основен акцент на туризма в Видин, тъй като Баба Вида като средновековен замък, Османската крепост от периода на Османската империя са вече отдавна известни с туристически готови продукти, посещавани зони в града, докато римска Бонония до сега не се виждаше никъде. И тук в тези разкопки, продължаващи вече десетина години, ние разкриваме цялата западна крепостна стена на Бонония, две от кулите, западната порта на града, части от укрепената територия във вътрешността. И целта, както казваме, не само научна, да установим историята на тази част от лимеса на Римската империя, но да оставим в центъра на град Видин един нов автентичен туристически обект. Тази стена, която е с една широчина от 4 метри и десетъгълни кули, които няма никъде другаде в България. Те са абсолютно уникални, най-големите от този период. Реално планираме към края на тази годишните разкопки да сме готови с проучването на този парцел, което да предразположи вече един проект на община Видин за реставрация, консервация, реставрация и пълната социализация на паметника чрез кандидатстване по програми, чрез необходимите съгласувания с Министерство на културата и Национален институт за паметници на културата НИНКА.
така че вече тази сериозно и дългогодишно проучвана крепостна стена се превърне в археологически парк в центъра на град Видин. Тази година археологическите разкопки се финансират от Министерството на културата и от бюджета на община Видин. Какви находки са открити на територията на обекта до момента, каква е тяхната значимост и къде ще бъдат експонирани, за да могат да бъдат разгледани от гражданите, ще ви разкажем в утрешната ни новинарска емисия.